Първото училище. Първият училищен звънец, първата ни класна, първи часове с букварче, с четанка, а сега сградата вече не изглежда така. Не съм си представила, че някой ден ще доведа моите деца да им покажа моето първо училище и колко много вълнение е имало за мен в тези първи дни на това спортно игрище, където сме играли баскетбол, скачали сме дълъг скок, играехме народна топка, бързахме да влезем в клас. А сега сградата е от повече от 15 години неизползваема. Първите години имаше кръжоци по народни танци, но откакто няма ученици, тя се руши, няма прозорци. Двора е в окаян вид. Това е столовата. На втория етаж се хранехме за обяд. На първия етаж бях кабинетите по човек и природа, по технологии и предприемачество. Тук сме имали часове по изобразително изкуство. Но най-интересно беше в кабинета по технологии и предприемачество сега. Някогашното труд и техника, където изработвахме много интересни неща. Можеше да се кове дори метал, желязото. А сега е в този вид. Тъжно.